Ситуацията в страната, наводнени пътища и прекъснато електрозахранване, високи нива на реки и язовири. Осъществява се постоянно наблюдение, обстановката постепенно се нормализира, констатираха днес ресорните министри. Новоремонтиран тротуар в София пропадна. От общината твърдят, че причината не е в ремонта заради строежа на метрото, а заради стар колектор на ЧЕС. От ЧЕС отричат да са собственици на колектора. Испания преживя най-мразовитото денонощие от поне 20 години. Термометрите отчетоха минус 25 градуса в планинските райони, източно от Мадрид. Добър вечер с късните новини. Наводнения и блокирани пътища. В Смолен 11 души бяха затрупани в дома си от свлачище. 8-годишно дете от семейството се намира в болница. Над 100 населени места са без ток. Причината – 50 чупени електрически стълбове. В препълнения язовир Студена водата не става за пиене, казаха от РЗИ. Кметът на Батановци, което вчера се наводни, настоява за ремонт на канализацията и заплаши с гражданско неподчинение. Тежка остава обстановката в Югозападна България. Нивата на реките Струма, Места и техните притоци значително се повишиха и нанесоха много щети. В Хаджи Димово има и около 15 наводнени къщи. Заради придошлите води на Струма, край Благоевград, евакуираха семейства. Ето още. Придошлите води на река Места нанесоха поражения в района на Гоце Делчев, Разлог и Белица. Това е най-голямата трагедия в град Хаджи Димово. Отнесени бяха малки мостове край селата Елешница и Горно Крайще. Залети са и стотици декари и обработваеми площи. Най-тежко обаче се оказа положението в Хаджи Димово, където бяха наводнени 15 къщи. Аз не съм за първи път. Един път се скъсал татък и пак другата река. Пак аз наводних и там е втори път вече. 70-80 сантите вече пълни вътре. Двете стеи ми са пълни и се очаква да се напълни и другата стея. В сутрешните часове река Струма също преля и наводни дворове и къщи край Благоевград. Заради бързото покачване на водата се наложи живеещите в тях да бъдат евакуирани. Свличане на земни маси пък затвори за часове главния път между Банско и Гоце Делчев, а в района се образуваха големи колони от автомобили. Те гребат хората с малка вадромка, нищо няма, нали? Ама какво ти кажа? Те гребат, всичко се свлича надолу пак, отгоре. Природно бедствие. Няма какво се прави, ние всеки ден минаваме тук. Високите нива на река Струма причиниха нарушения по дигата при село Струмяни. Наводнени бяха земеделски площи, а водата стигна в опасна близост до газопровод, който захранва оранжериите около селото. На този етап положението е овладено, няма материални щети и застрашени хора. Очаква се със спирането на валежите обстановката в Благоевградска област да се нормализира. В Бургаско се стигна до затваряне на пътища и евакуация на хора. Пътят от Бургас до Созопол, например, е затворен. Един язовир и реките Маринка, Отманлийска и Изворска преляха, а това доведе до евакуация на хората от вилно селище Черниците. Обявено е частично бедствено положение на територията на село Равадиново. Много от пътищата в Бургаско бяха наводнени, което доведе и до инциденти. Рано тази сутрин датчиците, монтирани на река Маринка, сигнализирали за опасност. Нивото на водата в коритото се покачило заради обилните валежи и реката започнала да залива дворовете във вилното селище Черниците край Бургас. Нивото е повишено в червената зона. В момента хубавото е, че няма никакъв риск за жителите, защото тези 20 човека, които живеят в заливаемата зона, са евакуирани. Предупредихме ги още от 5:30, започнахме да ги събуждаме, за да напуснат домовете си. Общо 22 души, които живеят в ниската част на вилната зона, бяха евакуирани. Други останаха при имотите си. Сред тях е Димитър Колев. Аз съм притеснен за моя имот, тъй като съм преживел едно наводнение, две. Но като гледам сега, нещата не са толкова опасни, защото са изчистени каналите. След затварянето на общо 4 пътни отсечки, много хора останаха да чакат с часове затворени между различните КПП-та. 2 часа е по-натри. Имате ли надежда, че ще мине? Не, надеждата е, че полицаите ни казаха да си вземем хотел. От 2:30 сме тук, имаше към 3-4 коли. Лошото време причини и проблеми с електрозахранването. Черноморец за близо час остана без ток. Авариите към момента са отстранени.
Свлачище в Смолян затрупа къща с 11 души вътре. 8-годишно дете е в болница с по-тежки наранявания. Останалите са добре. Обилните дъждове в района не спират вече трети ден. На места достигнаха до 80 литра на квадратен метър. Доспат и Мадан са в частично бедствено положение. Късно с нощи тонове пръсти камъни се свличат върху къщата на семейство Райчеви, докато спят. Всичко се срути върху. Се срути, да. На върху децата ми и върху мене. Зор беля да скарах и децата и мене. Кой ви помогна да излезе? Комшиите. Комшиите ни скараха от къщата и карахме моя на болница. 7 от пострадалите са деца. Едното от тях, 8-годишният Александър, има най-сериозни наранявания и е настанен в Смолянската болница. Другите са прегледани и изписани. Но ако не беше реакцията на пожарната, щяхме да имаме задушени хора в тази съборена постройка. Малко по-късно падна и стена на къщата до нея. Там пък затиснаха бабата и дядото, т.е. 11 станаха пострадалите от този инцидент. Пострадалата фамилия остава без дом. От община Смолян обещаха на ромите да ги настанят в общински жилища. Наводнени къщи има в доспадското село Барутин. Там реката излезе от коритото си. Активизираха се и свлачища. В района на Доспат има свлачище на изхода за Гоце Делчев. В Мадан падна подпорна стена и затисна автомобил. Няма пострадали хора. Общо 3 улици са затворени. Махала в село Вехтино е откъсната. Мостът е залят с вода и през него не може да се преминава. Заради повишените нива започна контролираното изпускане на язовир Цанков камък с 100 кубични метра в секунда. И Костинбродското село Петърч все още е бедствено положението. Къщи, улици, дворове там са под вода. Нощта в Костинбродското село Петърч е била безсънна. Хората, чието къщи са в близост до река Блато, през цялото време са следели нивото на придошлите води. И да ме страх и да не е. Аз до 2 часа не легнах, се излизах навън да гледам водата докъде е. Ние сме с малко дете, новодомци. За една година успяхме да понаправим някакви ремонти, но тук отзаде вижте какво се нарича дига на река. Това не може да се нарече корито на река. Проблем още от вчера има и другата част на селото, където в близост е река Сливнишка. Ето и обяснението за невижданото от 2005 година наводнение. Съвпадението, предполагам, че снеговете по планините и топлият дъжд, който валя 3-4 дни и съвкупността, дойде много вода. Водосбора на тази река идва де-факто от местността провалите. Това е Ранисовци, близо до Бучин проход под планината и идва всичко на Опицата. И оттам тръгва цялата река, плюс притоците, плюс валежите. И трите язовира на територията на община Костинброд са пълни, като най-проблемен остава Бистрица. Коритата на реките Блато и Сливнишка пък не са почиствани изцяло от 30 години насам. Пропадна и скоро ремонтирания тротуар при Медицинската академия в столицата. От столичната община твърдят, че тротуарът не е част от строителните дейности около метрото. Те казват, че под него минава стар колектор на ЧЕС и най-вероятно е пропаднал заради валежите. От ЧЕС обаче отричат колектора да е тяхна собственост. Не е имало други строителни дейности по тротуара, освен подмяна на настилката в този участък, категорични са от столичния метрополитен. По време на строежа на метрото са знали за съществуването на този колектор, който според тях е причината за пропадането. Но това, което не знаехме, беше състоянието на колектора. И именно лошото физическо състояние на колектора, което ще рече ерозирала конструкция, пукнатини, разместени плочи, дупки в колектора, ни изиграха лоша шега. От Спаси София обаче са скептични. Метрополитен не може, не си представям как е строял цяла метро станция и метро мрежа, без да знае, че тук има канал и съответно може да стигне до пропадане на тротуара, който беше построен само преди няколко месеца. В Европа, когато нещо се строи, то се строи за десетилетия напред, а не буквално само да прережем лентата, да го пуснем в експлоатация и след това веднага да започне един непрекъснат цикъл на ремонт на ремонта.
От столичната община твърдят, че колекторът, който минава под тротуара, е собственост на ЧЕЗ. В писмена позиция от дружеството заявиха за Посвета и у нас, че в колектора няма кабели, които да са тяхна собственост. Допълват още, че колекторът не е собственост на ЧЕЗ разпределение и компанията няма ангажимент към поддръжката му, а най-голямо неудобство усещат гражданите. Трябваше да вървя по платното, а като идваше кола, трябва да се кача, то няма как на тротуара, защото е трева, кал, цялата станах в кал. Няколко дни след пропадането на тротуара, тук при метростанция Медицински университет, работата по възстановяването му вече започна. Ще дадем, след като разкрием колектора и видим неговото състояние. Не е изключено да се наложи вадене на конструкцията на колектора от изкопа. В зависимост от нейното състояние и от нейното поведение. От столичния метрополитен заявиха, че ремонтът на тротуара ще бъде за сметка на строителя. Иначе нивата на язовирите се следят денонощно и се изпускат контролирано на места. Информацията беше докладвана на извънредно съвещание при премиера днес. Всички институции са в координация помежду си и в готовност за реагиране, включително и на сигнали на граждани. Превантивно започва обработка на пътните настилки по републиканската пътна мрежа заради очакваното застудяване. Максимално бързо фонда за беси и аварии, когато кметовете са готови да се подпомогнат. Полицейските патрули да отиват навсякъде, където има срутище, паднали камъни или течаща вода, като снощи, да сигнализират предварително хората, че има по-опасен участък от пътя. Пожарната отводнява. Президентът Радев е разговарял с директора на пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Николай Николов, за обстановката в страната. Николов е уверил, че се действа и към момента няма опасност за здравето и за живота на хората. Верижна катастрофа тази вечер затрудни движението на околовръстния път в София в близост до Симеоновско шосе. Сигнал за инцидента е подаден в 19 часа и 20 минути. Ударили са се между 8 и 10 автомобила, съобщиха за Посвета и у нас от пресцентъра на МВР. Пострадали са двама души, жена на 36 години и мъж на 46. Двамата са откарани със съмнение за комоцио, съответно в Пирогов и Военно-медицинска академия. Причините за катастрофата се изясняват. А на днешните консултации при президента за предстоящите избори бяха разменени остри реплики с управляващите за това кой създава недоверие в изборния процес. Срещи имаше и с лидерите на БСП, ДПС, ВОЛЯ и АТАКА. Патриотите не се включиха в дебата. Още в началото на разговора с ГЕРБ, председателят на парламента и държавният глава кръстосаха шпаги. Последните месеци в публичното пространство се насажда едно твърдение, че едва ли не предстоящите избори ще бъдат манипулирани. За съжаление, господин президент, вие също участвате в такова говорене. Вашия бивш съпартиец и част от ръководството на ГЕРБ, господин Цветан Цветанов, каза, че такива манипулации съществуват. Не знам какво имал точно предвид, но той изхожда явно от своя бивш опит. От ГЕРБ обявиха, че подготвят законодателни промени, за да може с подвижна урна да се даде възможност на карантинираните и болните да гласуват. Не подкрепят предложението за гласуване по пощата, за което настояват българи зад граница. Всякакви относително екзотични идеи за промяна на изборният кодекс непосредствено преди датата на изборите, ние като най-голямата парламентарна група в 44-то Народно събрание смятаме за неприемливи. Вие ги наричате екзотични идеи. Аз мога да нарека екзотична идея да се напише конституция за един ден и да се представи българския парламент. Срещата с БСП започна с уточняване на взаимоотношенията между БСП и президентската двойка. Корнелия Нинова поиска публично да се уточни има ли война между левицата и президента. Ние не воюваме с президента и с президентската институция и тук с моите заместници в партията и в парламентарната група бихме искали да чуем вашето мнение по този въпрос. Аз не искам да разсевам нищо, понеже никога с госпожа Йотова не сме давали някакъв повод, че не имаме особено отношение, някакъв раздор с Българската социалистическа партия. Напротив, навсякъде, където ходим из страната, и аз и госпожа Йотова, имаме изключително радушно посрещане и открит диалог
и комуникация с всички български социалисти. Аз съм от хората, които не забравям откъде съм тръгнал, госпожо Нинова, и нямам никакво намерение да се отказвам от тази си принадлежност. За изборите от БСП настоява да има активна регистрация, за да се изчистят списъците от мъртви души. Смятат, че гласуване по пощата може да има едва след такава регистрация. От ДПС изразиха резерви относно гласуването по пощата. Смятат, че смесването на машинното и ръчното гласуване ще доведе до повече проблеми. Смесват се ръчното отчитане на изборните резултати от машинното и хартиеното гласуване, което е допълнителна предпоставка за още по-голям брой сгрешени протоколи и още по-голямо недоверие в резултатите от изборите. Консултациите с Воля преминаха не по същество, а в размяна на остри реплики между Веселин Маришки и Румен Радев. От Воля приемат консултациите за закъснели. Ние го считаме като абсолютно безмислено, безцелно, като израз на оплаха, израз може би и на некомпетентност. С този призив мутри вън, де-факто изкарахте мутрите на площада и така претъпихте устрема на стотици хиляди, така може би правилно протестиращи българи. Некомпетентно и безсмислено е да се подпишеш под конституция, предложен за конституция, която не си чел. Вие го направихте. Екзотично е да подкрепяте здравни мерки, които не сте ги виждал, не сте ги чел, защото още никъде ги няма. Лидерът на Атака Волен Сидеров отчете като сериозен проблем големия брой на мъртви души в избирателните списъци. Настоява за одит на държавната фирма Информационно обслужване. Как там се назначават хората? Какъв софтуер се ползва за обработката? Защото знаем, че още на времето един голям държавник, другар Сталин, е казал, не е важно кой провежда изборите, как кой ги брои. Президентът се съгласи, че е нужен по-сериозен контрол от страна на Народното събрание върху работата на Информационно обслужване. Здравният министър увери, коронавирусът отстъпва. Страната ни вече е на 26-то място по заболеваемост в Европейския съюз. Нови 4 области в България вече са в така наречената жълта зона. Виждаме ги тук на картата, означени в жълто, останалото остава в оранжево. Значи, че вече в 7 региона заразените са по-малко от 120 на 100 000 души. Натискът върху лечебните заведения намалява, а излекуваните вече са трайно повече от новозаразените. Не отчитаме тенденцията за всичко това, което се случваше по Нова година и големите християнски празници. Имаме някакво притеснение, че ще се увеличи заболеваемостта. Вече сме във втора фаза на вакцинационната кампания и ние трябва да имаме възможно най-нисък брой заразени. Ще се съобразя с вас до 31 януари да продължат мерките. Утре у нас пристигат първите 2400 дози от ваксината на Модерна. В следващите седмици се очакват доставки на по-големи количества и от двата одобрени до момента продукта. Има реална възможност към средата на месец февруари вече да има трета разрешена и налична в страната ваксина. Бързо, бързо, колкото може повече хора да се ваксинират на първата линия, освен доктори, учители. Ангелов, това да не се допуска като Сандански повече, бъдете много строги. От щаба следят с тревога разпространението на така наречения британски щам на коронавируса. Ние също почваме да правим секвенция на вирусите, тя вече е стартирала, за да видим има ли внос на вируса и в България, в Гърция има, в Румъния все още няма. Ваксините на Pfizer и Moderna вероятно покриват новия щам, обясни Кунчев. Нидерландия удължава мерките срещу коронавируса с 3 седмици до 9 февруари. Това обяви премиерът Марк Рюте. Той също изрази силно безпокойство от разпространението на новата по-заразна форма на патогена, тръгнала от Великобритания. Правителството планира да наложи вечерен час, но ще вземе решение след консултации. Училищата и магазините без тези за стоки от първа необходимост в Нидерландия са затворени. Забранени и приемат на повече от 2 гости в домашни условия. Британското правителство втвърди тона към нарушителите на мерките и заплаши с строги наказания. Вече са наложени 45 000 глоби. Жертвите на вируса на острова надхвърлиха 80 000 души. Френското правителство ще съобщава ежедневно броя на вакцинираните на фона на много критики за бавно провеждане на кампанията.
Намеренията са до Великден в страната да бъдат имунизирани 5 милиона души. А американският президент заяви, че речта му преди размириците в Капитолия от миналата седмица е била напълно уместна. Той отхвърли като смехотворни усилията на демократите в Конгреса да го отстранят от поста за подбуждане към бунт. Тръмп е в Тексас, където инспектира сегмент от стената по границата с Мексико. След по-малко от 4 часа Камерата на представителите трябва да гласува резолюция с искане към вице-президента Майк Пенс да използва конституционните си правомощия за отстраняването на Доналд Тръмп от президентския пост. Вероятно Пенс няма да действа, което означава, че демократите ще започнат процедура по импичмент още в сряда. Републиканците обявиха, че ще оставят хората си да гласуват по съвест и при двата вота. ФБР предупреди за повсеместни въоръжени протести на крайнодесни екстремисти при инаугурацията на Джо Байден на 20 януари. За събитието в столицата Вашингтон ще бъдат разположени 15 000 души от Националната гвардия. А Испания преживя най-мразовитото денонощие от поне 20 години насам. Термометрите отчетоха минус 25 градуса в планинските райони източно от Мадрид. В столицата стойностите паднаха до минус 16. Властите призоваха възрастните хора да не излизат. Щетите от зимната буря в града се оценяват на 20 милиона евро. В местните болници само в понеделник са постъпили 1200 пациенти с чупени крайници заради подхлъзване. Това прави по 50 случая на час. 1300 снегопочистващи машини са обработили общо 12 000 км пътища в страната, за да ги предпазят от заледяване, отбелязва испанската преса. Задава ли се нова хуманитарна криза на Балканите? Повече от две седмици съдбата на 1300 мигранти остава неясна, след като босненският бежански лагер, в който бяха настанени, изгоря. Евросъюзът определи ситуацията като тревожна и неприемлива и призова властите в Сараево за незабавни действия. Босна. Километри делят бежанците от заветната им цел – Европейски съюз. Наблизо е границата с Хърватия, но сега мечтите на 1300 мигранти са свързани с тяхното физическо оцеляване. На 23 декември лагер Тлипа, който обитаваха, изгоря. Изправени сме пред втора хуманитарна криза в района за последните две години. Босненските власти се опитаха да настанят мигрантите в бивша казарма в близък град. Но местните жители се вдигнаха на протест и не допуснаха бежанците да слязат от автобусите. От тогава за мигрантите в убежище се превърна гората край изгорелия лагер. На малки групи обитават изоставени къщи или полусрутени сгради от войната. Нямат възможност редовно да получават храна или медицинска помощ. Повечето мигранти са от Афганистан и Пакистан. Казвам се Али, на 16 съм. 5-6 месеца спя в автобус. Сега живея много зле. Тук няма кой да се грижи за нас. Въобще не е безопасно. Тук нямаме нищо. Ето, може да видите къде спим. Толкова е мръсно. Най-големият проблем тук е да се изкъпеш. Не да се изкъпеш с топла вода, а просто да се изкъпеш. Няма вода и за готвене. Трябва да носим от джунглата. Така бежанците наричат близката гора. В нея се намира единствения източник на вода. Отивам да се изкъпя на извора, на около 4 км от тук. Да, тук няма вода, няма ток, няма къде да спим. Посланниците от Евросъюза в Босна проведоха спешна среща с босненския вътрешен министър. Германия е категорична, че в случай не може да се прилага формулата бежанците да бъдат приети от другите европейски страни. От 2018 Босна получи от Европейския съюз 85,5 милиона евро за разрешаване на мигрантската криза. Така се разделяме, но ако изпитвате остра нужда за още новини, винаги можете да ги намерите на сайта ни. Спокойна нощ!